Каква е разликата между жените сега и жените преди? Живота им е много по-динамичен. Вие как се грижите за себе си? Старая се. Старая се. Проверявам каква храна ям. Да се наспивам добре, да вземам хранителни добавки. Тук видях, че се държите за ръка. Много ми хареса вашата любов, затова ви настигнах. Искам да ви попитам как проявявате вашето уважение към вашата половинка. Старая се по всякакъв възможен начин. В всекидневието, в най-дребните неща, в най-дребните детайли. И важното е да бъдем винаги заедно. Така е. А и когато се грижите добре за себе си, се грижите и за половинката си добре. Естествено. Така. Абсолютно. Хидратирате ли се много? Трябва. Даже днес сутринта си говорихме, че на всеки половин час трябва да се пие по 100 мл вода. Четох някъде, което не го правим. От кога не сте пили вода сега? Силно от 2 часа. Ау! Затова имам 2 бутилки. Извор на Бачково. Заповядайте. Благодаря ви. И една за вас.